Здравейте! Историята за Симона и отнетото й детенце предизвика и нашия интерес, защото никоя майка не заслужава да изпита това, което вече месец изпитва Симона от село Арда. Тя ражда детето си Александър в Смолянската болница на 11 декември. Настаняват майката в реанимация, детето в кувьоз. Тя редовно го посещава в определените часове, дори не е пожелала изписване преди детето да бъде изписано, сподели Симона. На 20 декември след обяд Симона разбира, че бебето й е отнето. То не е в стаята си. Служителите на дирекция социално подпомагане водят в дирекцията в Смолян и обясняват, че то е дадено на приемно семейство. Да, тази история разтърси много българи и след като разбира за случая Петър Низамов, той активизира Български юридически комитет и адвокат Петър Николов и се заемат със случая да помогнат юридически на Симона. През този месец Симона и майка Яна многократно се опитвали да видят детето, но според техни думи им е казано да не притесняват приемното семейство. На 16 януари е първата среща на Симона с сина си Александър след раздялата в болницата. В дирекция социално подпомагане се събират Симона, майка Яна и приемното семейство, за да осъществят контакт с бебето. Докато чакаме да излязат от дългоочакваната среща, разговаряме с приятел на Симона. Вижте. Това е приятел на Симона, кажи ми. Симона и на майка, да. От същото село съм аз и когато разбрах за случилото се, веднага се обърнах към господин Низамов, тъй като знам, че той се занимава с тази дейност и помага много хора и решихме да съдействаме на семейството да си върне детето. Да, само ми кажи, ти познаваш Симона, кога я познаваш? От малък. Аз там съм израснал горе, ако мога така се израза. Когато беше бременна, имаше ли някакви заплахи? Споделяла ли, че има някакви заплахи, че ще й вземат бебе? Ами, значи това, което знам аз и така доста хора е, че по средата на бременността, горе-долу, социалните отиват на посещение и констатират неподходящи условия за отглеждане на новородено детенце. След това посещение, майката на Симона, т.е. бабата на бебето, отива в кметството на село Арда и изявява желание да наеме едно общинско жилище за здравната служба, където до преди това живееха друго семейство. На нея е отказано това жилище с неясна причина към нея. Но вчера аз се срещнах с сина на кмета на село Арда и от него така разбрах, че всъщност причината е била, тъй като къщата на Ана и Симона е била така занимарена според тях, което не е истина. И заради тази причина да не бъде занимарено и това жилище, което в момента който иска може да отиде да се убеди, че е в същото окаяно състояние и има нужда от ремонт. За мен това не е основателна причина да откажеш помощта, която е трябвало да окажат кмета на селото и като цяло всички хора. Симона работила ли е? С какви доходи е? С какви доходи е семейството като цяло? Ами, това, което знам е, че единствено майката работи, почиства там, има един хотел на един грък, който е в дълги години в селото. Синът ти, т.е. брата на Симона, работи на частно, дърва цепат, от байра ходят, ги събират. Постоянна работа няма. То в село Арда едва ли? Да, да. Като цяло, откакто аз се помня и ги познавам, водят изключително труден живот. Подпомагани са от съселените, това е факт. Не мога да го отреча. Но е факт също, че е отказана помощта от кмета на селото. С думите, това бебе за мен трябва да бъде отнето, тъй като в една стая живеят 4 човека, което не отговаря на истината. И сме го заснели в няколко репортажа, бяхме на място, има направени снимки, да, има неща, които трябва да се подобрат. Затова е направена и банкова сметка, дарителска сметка, в която всеки един може, нали, да изпрати колкото възможност има за подобряване на условията.
Защото е най-добре детето да се гледа от майка. Абсолютно. Нито аз, нито моето поколение и вашето не мисля, че е израснало в мезонети. Всички сме израснали на село, а пък там не е, нали, лукс. А темата за условията на живот няма да я коментирам, тъй като всеки ден сме свидетели на 16-17 годишни момичета от ромски произход, раждат по 2-3 деца и дори нямат ток в къщата си. Симона, като цяло, според теб, тя ти е приятелка, би ли могла да се грижи за това? Ами, за мен е важно желанието. И смея да твърдя, че никоя майка, която става майка за първи път, не знае нито как да си храни детето, нито как да го гледа, ако зад нея не стои бабата. А бабата е отгледала две деца. Докато чакаме да излезат майката Симона и бабата Ана, ще разговаряме с председателя на Български юридически комитет, който се е заел със случая, Петър Низамов. Това е Петър Низамов, който се е заел с казуса на Симона. Ще ни разкаже до къде стигнахте и какви процедури от тук нататък следва. Здравейте на вас и на вашите зрители. Много се радвам, че имам възможността да бъде показана цялата истина по казуса с жената, която беше отнето пеленачето в село Арда, в Смоленско. В момента те са отнели детето въз основа на бутафорни основания, от рода на това, че нямала лека кола, че когато били дошли на проверка в жилището и те тогава са правили някакъв ремонт и са установили едва ли не, че нямало възможност да го гледа поради жилищен проблем и поради дефицит, майчински дефицит и както едва ли не нямала родителски потенциал. Тези неща са установени въз основа на тези факти, които ви казах, че няма лека кола, че къщата е била ремонтирана по време на проверката. Сега ние се заехме с този казус. С адвокат Петър Николов ще работим по казуса. Ние сме Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства. И редът в момента е да се запознаем с исканията на социалните, точка по точка, да ги изпълним в минимален срок, още преди искането на социалните да е влязло в съда за потвърждаването на искането и за потвърждаването за тази временна мярка за незабавна защита спрямо бебето. И още на това дело за потвърждаването на искането, то да не бъде потвърдено това искане. Ако това не се получи, другия вариант е по административно-процесуалния кодекс. Както казах преди, срока е минал, 14-дневният срок за обжалване, ще се опитаме да възстановим срока. Ако не успеем да възстановим срока, ще трябва да заведем дело по гражданско-процесуалния кодекс. Това е, ние до край ще се занимаваме с този случай и ще ви покажем и накрая и връщането на детето. Няма да позволим това дете да бъде оставено. Ние сме установявали случаи, където става въпрос за една грозна и гнусна търговия с деца. И в момента искам да кажа, че се отнемат главно българчета, но това не го казвам, защото аз съм расист, нацист или така нататък. Просто пазарната икономика изисква търсенето, търсят се такива деца. Бели деца да се осиновяват, след което те се предоставят на чужденци за осиновяване. Дават се за по една седмица да свикнат с тези деца, след което те се искат обратно, казват им на чужденците, че няма да стане процедурата по осиновяването, след което след един-два дена им се обаждат тайно, да дойдат на среща, че имало начин да се случи това нещо и оттам вече започва едно надаване за пари, едно изнудване на тези чужденци, имаме сигнали за такива случаи. Това е основната причина, поради която ние се заемаме и с такъв вид казуси, защото ние не сме съгласни бели здрави българчета, тъй като България има огромен демографски проблем, българи не се раждат и малкото българи, които се раждат, да бъдат предоставени на този гнусен и грозен бизнес. Ние сме сега заедно с вас в Смолян, в дирекция социално подпомагане, където се срещат майката с приемното семейство и детенцето. Вие бяхте вътре. Кажете ми, какви са исканите на социално подпомагане, какво трябва да се промени и тъй като майката излиза, нека да снимаме после.
Ето е и майката Симона, която току-що се видя с детенцето, и нейната майка. Ани или бабата на детенцето? Бабата съм, да. Не на майка съм, иначе съм баба на Александър. На Александър. Да. Как се чувства Симона, като видя детенцето? Много добре. Как е той? Добре. Здравословно е добре. Другата седмица ще го водим на доктор, да го прегледа. И така. Развълнувани сме. Да, бебето е добре. Какво да кажем? Радваме се, че го видяхме, че пак ще го видим. Тук ще видим нататък какво ще е. Тук си имаме ние Петър Незамов. Той ще ни... Голяма защита. Аз доколкото... Тук защитава. Той ще видим... Какво да кажа? От сега нататък ще видим какво ще стане. Мисля, че всичко ще се оправи. Да, дойде ви надежда. Искам само да кажа, че едно от основанията, поради които социалните отнемат детето, е, че бабата била социално, как беше, изолирана. Само всеки един нормален зрител може да се направи сам изводите по нейното изявление, дали тя е социално ангажирана. Да, социално изолирана. Аз не мога да разбера с такива... Роден човек и вижда, че как... И такива епитети, които прочетох, социално изолирана или интелектуален дефицит, или майчински дефицит, ако на всички, които раждаме, ни правят такива диагнози, ако ни слагат такива диагнози, тогава може би на половината майки ще отнемат децата. Така че няма как да се направи и да се каже нещо такова. Само ми кажи малко повече за теб, защото сега се виждам с теб. Кажи ми, има ли проблеми по време на бременността, говорили ли сте с социалните тогава, има ли някакви сигнали, че детенцето няма да остане при вас? Страхувало ли се дали по време на бременността, че ще ти вземат? Не, аз не предполагах. Изобщо. А те са си говорили, че като родиш ще ми го вземат. Точно не, не знам точно кое, но... Обвиняваме точно бременността. Ама аз не обвинявам никой. Идваха ли социалните по време на бременността у вас? Да. Ама тази социална, която идва, тя не е от защита на... От закрила на детето, но не мога да кажем от кой е сигнала. Кажете ни, как се държа тази жена, като присреща? Ами тази жена, която точно днес на директорката казах, вика, аз не съм запозната с този случай, постоянно през цялото време обижда дъщеря ми и това мислеше за един социален работник не е нормално. Не може тя да ти казва, тя по принцип не е в тая сфера към закрила на детето. Би трябвало от закрила на детето да дойдат и те да разговарят. Тогава, но те, никой не идва от тях. Тя е по помощи, които се дават за дърва, за други там помощи, които попълват декларации. Да. Социално подпомагане не е от... Тя още по време на бременността ще видим какво ще правим. Та ти таковата, вие сте такивата, вие сте онакива, едва ли не, ние излизаме. Мисля, че никой не няма право да се меси в личния живот. Вие сте отгледала две деца, нали? Три деца съм си ги отгледала, сама съм си ги отгледала. Е, и с подкрепата на близки, не мога да кажа, че... Но най-вече отговорността си е била моя. Да. Лично моя. Ето това момиче, другото момче, аз съм ги изгледала още едно момче, имам здрави, четави. Добре, а само ми кажи, когато влезе да раждаш, кога те сюрпризираха с тази новина? Изненадаха. Те изненадаха. За това, че ще ти взема детето. Ти влезе да раждаш... Видя ли детенцето след раждане? Да, виждала съм го, ходила съм. Когато роди в болницата, детенцето при теб ли беше? Не. Веднага ли ти го взеха? Не, на 20 декември го взеха. А ти кога роди? На 11. Бяхте в болницата? Да, бяхме в болницата, правиха ми прегледи и в 11 през 15 родих. Така, и после дадаха ли ти го детенцето да опитате да... Не, бях в реанимация 2 дена. Вечерта на третия ден, като ме преместиха в стая, на другия ден ходи да го виждам и беше в ковиоз и постоянно съм ходила. И след това, като го изведаха, пак съм ходила и на 20 ми го взеха. А ти беше в болницата още? Да. Беше в болницата. Какво ти казаха? Как ти го взеха? Ами нищо не ми казаха. Аз бях излезнала да обядвам и да се връщам после при беба, нали, в болницата, защото като дойде време да го видя. А те през това време, аз докато съм излезла в 12 часа, те са отишли и са го взели.
взимате акта за раждане. Сериозно? Да. И ти какво? Попита ли? Ами ние ги срещнахме и те ни доведаха до тук. И тук ми казаха, че бебето е настанено в приемно семейство. А ти кърми ли го? Кърми ли го? Не, не съм. Имаш ли кърма? Да. В момента имаш ли кърма? Не. В момента нямаш кърма? Не. Вече след стреса? Да. Как е стрес? Да. Тя се спря кърмата след стреса? Да. Добре. Сега, имаш ли надежда, че ще го вземат? Мислиш ли, че са първо? Мислиш ли, че се грижат добре за детето приемното семейство? Ами запознаваме се с жената, с той ми са добра. И мисля, че се грижи много добре за него. Каза ли ти нещо тя? Ама аз каквото съм ме питала за него, тя всичко ме е обяснила. И ме е казала. Те в Смолен ли живееш? Не в Търън. А ходила ли си от тях да го виждаш? А не от тях, не. Тук, тук в социално. И то не иска за първи път. Така ли? Да. Затова си толкова разбудно. Да. Смяташ ли, че има надежда да си вземеш детето? Има, определено не има. Само, че има надежда, гарантирам, че това дете ще се върне при майка си. Господин Низамов, вие сте юрист и само да ми кажете, дали според вас всички, целият ред е спазен от социалните? Абсолютно не е спазен реда. Първо, след като се предприема такова крайно действие, защото това е крайна мерка, изключително крайна мерка, така е описана и в самия закон, те са трябвало първо да предоставят на близки роднини възможността да поемат грижата спрямо това дете. За да стигна до такава мерка, за да се предаде на приемно семейство, те трябва да имат декларация, подписана от родителите и роднините на майката, че се отказват да поемат грижите за това дете и нямат възможност. Затова считаме, че този ред не е спазен. И не само това. Има и считам, че заповедта и искането не е връчено на време на нашите поверители. И считаме, че става дори въпроси за престъпление срещу младеща, младеща и семейството. Ти подписа ли нещо? На теб дадали ли си ти нещо в болницата? Не, нищо не съм подписвала. Не е спазена процедурата. Абсолютно. Ани, само фамилията ти, да. Тъй като вие сте бабата, първият човек, който трябва да предоставя детето, ако смята, че майката не може да се гледа, да се грижи за него, имали ли сте такива предложения? Не. Да, няма ли сте? Никой не ви е казал, вие... Не, никой не е предлагал тези услуги. А вие подписвали ли сте нещо? Не, нищо не сме подписвали. Желая ви, наистина стискам палци да си вземете скоро детенцето и да си го гледате. Условия има вкъщи? Вече? Да. Доколкото разбрах, направен е ремонт на стая. Има много дарения, събрания, играчки, колички. Има жена, която иска да поеме издръжката им за 2 години. Така че това е само началото. Вече от за 3 дена това да успяхме да направим. Смятаме, че за 30 ще направим 10 пъти повече. Успех ви желаем.